Добър ден! Аз се казвам Зомби. Искам да ви покажа само. Нищо, че съм на креатив, но искам да ви покажа какво за един месец направих аз и един мой приятел Иван Фъсов. Голи са мен! Искам да кажа, че знака, ако ме гледаш, но аз съм ти гледал всичките клипове и аз съм се абонирал. Аз също съм гледал всички клипове. И искам да да ми видите това къщата, ама не става за дърво, трябваше първо да го направя. Събите аз ги направих, а пък това е моят приятел, това също моят приятел, това аз. Една арена, където трябва да сложи ни пигмени сега. Значи, къде са пигмени? Бояне е тук. Я не виждам те врата. Вижте колко пигмени на Бояне. Ехо, и ето го малкото пигменче. Видяхте ли го? Взех го, да. Малката сепия. И това от Iron блокчетата го направи моят приятел, а пък това аз го направих преди да го кажем 3 или 2 часа. Ето, първо ще му разгледаме на моята къща. Аз не видях много прилича на другите. И просто трябваше в началото да кажа, че едни ще го мислят за мап, друг за сървър. И аз казвам, че това не е мап. Я не мога ли аз да казвам нещо? Не, ти ще имаш после. Това е моята тераса, другия няма така. Честове, кухнята ми. Забравих и за крафтинги. И така нататък. Искам да кажа, че след малко ще свършим, че много ще пускам друг клип. Ама аз не бъда на него. Не Фредди, само да кажа на коя нощ. На Фредди и Къде е моя брат? Ще играе с Майнкрафт. След малко може би брат ми ще играе, така че малко време. Мина 3 часа докато играе. 3 минути. Това е моето кино, където аз го създадох. Не е такова, ама така. Да го видим. Ето, така и хоп. И това е киното. Тук се снима. И сложих днеска от огради, че това е моя град. Още с приятеля си така преговаряме името и още го мислим. Тук имаме една хубава ферма, когато се направим много къщи, направо ще го направим на survival и ще се забавляваме и пак ще снимам. След една година може би ще си имам компютър и пак ще снимам. Така клипчета. И това е за днес.